Става само там отстрани, изглежда малко дървенясъл. Изглежда дървено, сещате ли се, защото е дърво? После що си тръгват хората от стрима ми? Хора, слушайте ме внимателно. България става монархия, Слави Клашера ни става крал. Това е. Това е. Света се държи от Слави. Официално. Радвам се, че си... Изгубих пръст. Глухарче. Май е последното за сезона. Какво ми е мнението за Гренландия? Че е странна. Защо Гренландия е ледена и Исландия е зелена? Защо слагам къщи на стълби на тавана? Защото обичам да гледам как света гори. Какво работиш? Професионален клоун. Какво ми трябваше? Да, кирка. О, шиш. О, не ми е на там къщата. Хора, не си помня координатите на къщата. Тези всички бяха семейство. Те бяха майка и син. Бяха, чай да ще им събера яйцата. Те бяха майка и син. И сега са майката и сина станаха мъж и жена, което направи децата им техни деца, както и техни братия, което направи братята един с друг. Не знам, братия предполагам. Страхотна логика! Аз не си взех легло, нали? Но имам материал за легло поне. Как? Ако се пребия тук. Аре да не се пребивам тук, защото няма да е забавно. 12 seconds later. Доста важно и наистина... Аз какво казах? Аз какво казах? О, мага, пеликани! Пекани, не пеликани. Няма... Това е брадва, не е кирка, знам. В момента използвах кирка, това е брадва. А тя там май не може да ме убие практически, защото тя ме убива до... It was at this moment that he knew. He fucked up. Къде съм? Пичове, вие готови ли сте да... Сега, трябва да си направя първо колъра, който май ставаше просто с 4 кожички. Това не прозвуча много добре. Този защо ми прилича на PewDiePie. Другото чат, имам да ви споделя нещо kinda мега важно. И не знам дали да го направя. Ама ви усещам достатъчно близки, че май да го направя. И ми обещайте, че ще останете на стрима. Обещайте, че няма да си промените мнението за мене. Искам да съм сигурен, защото не искам да се чувствам тъпо след това. Обещавате? Добре, айде, много ми спика, отива да пика. Няма да звучат по същия начин вече никога. Аре, падай долу. Бати тъпата зомби малко. Май ми идва към мене. Бягай! Говнар! Не. Мама ти откачана. Your mother unhinged. Горила! Бати кръси. Пеликан! Пели? И как да си кръстим папагала? Гори, свиньо! Така. Но намерих яйце на Феникс и си опитомих много неща, като си опитомих и червена панда, но тя изчезна. Но пък си опитомих и гостонурка и тя изчезна също. И си опитомих и някакви други неща, ама и те изчезнаха. Така, лодката, взех ли си лодката? Не си човече, не си взех лодката, Между другото, тия цветя отдалече не прилича на някакъв дракон, така, или на някакъв... така, отдолу прилича на някакъв дракон, който е направил така. Ако не ви стана ясно, ето така. Имам ли айрън? Нямам айрън. Айде. Аз нямах ли скелет? Къде ми е скелетската глава, бе, бате? Ми ще си търсим нова... Айде! Не, бе! Ще ти щупа с краката на тебе! Но някой ми прати покана за приятелство в Microsoft. Крис, това покемон ли е? Да, играем покемон в момента. Колко книги събрах между другото? 33 гомньо! 33 събрах, аре, бълък! Правете бебета, всички да правят бебета, правете бебета! Ти прави бебета с бебетата, айде! Чао!